Това са 12 пластични обекта от глина, които направихме с участниците във втората сесия на форума по темата за социалното напрежение. Помолих хората по двойки да си споделят история, свързана с социалното напрежение, в която са участвали, да се фокусират върху парчето глина, като усетят поведението на материала между пръстите си и превърнат емоцията от това, което са чули, в движение, с което да моделират глината. Всеки от участниците даде име на своя обект, представи го със своя глас от първо лице и всички обекти получиха възможност да се опознаят един друг. В един определен момент просто нещо назря и всички обекти се подредиха по идеален начин помежду си. На следващата сесия на форума помолих новите участници да нарисуват с затворени очи и с еднакъв фломастер във всяка ръка, в избран от тях цвят, съществото, което са си избрали. И така се получиха тези 12 изображения, които виждате. Целта е да накараме характера на съществата да изпъкне и да стане независим от начина, по който хората ги преживяват. Когато свеждаме това, което човек преживява до елементарните форми на възприятие, ние всъщност създаваме достоверност. Създавайки връзка между хората на такова базово ниво, правим субективното реално. Когато една субективност е колективна, тя има съвсем различно качество на действие, отколкото когато е индивидуална. Целта на затварянето на очите е мозъка да се накара да работи директно, да превърне емоцията директно в движение. Затварянето на очите създава друг вид сетивност. Всъщност форумът е един опит за постигане на абсолютна демокрация, основана на въображението. Стига да ти помага да разбираш едно нещо по-добре, всяко нещо е позволено.